Задължително през зимата, през лятото, през пролета не излизам без слънцезащита. Майка ми ме научи да си слагам винаги продукта, който слагам на лицето, да го продължавам към шията и към деколтето. И всъщност мисля, че това е един много таен трик. Се оказа, че много малко хора го правят. Държа в момента един продукт. Първото нещо, което ми прави впечатление е, че има жълт цвят. Много интересно. Текстурата е изключително приятна. Нека да видим. Обикновено слагам продукта по ето тези стратегически точки. Изключително приятно. Миризмата е много натурална. Приятно за нанасяне и мазно. Втория урок, който научих от майка ми, е, че кожата винаги трябва да остане леко мазна. Това е Before it was cool to have a glowy skin. Лайфхак от преди 20 години. На усещане е прекрасен, не лепне със сигурност. Ето, всъщност, Array е Yellow Moonbeam Retinal Elixir. Ретинала и ретинола се слагат само вечерта и задължително на следващия ден след използване трябва да се сложи слънцезащита, защото кожата става по-чувствителна към слънцето. Продължаваме с Array Cocon Ceramide крем. Ето го така изглежда. Има седефен ефект или седеф. Миризмата пак е доста натурална, кремообразна текстура. Кадифено усещане. Създава глоуи ефект, този, който повечето от нас търсим. Много приятно усещане. Не лепне, хидратиращо със сигурност. И ще изчакаме за да видим Array колко бързо ще попие. Честно казвам, и на мен ми беше много интересно да пробвам всички тези 10 стъпкови рутини и никога не ми е бил проблем времето. С удоволствие съм си ги намазвала, използвала, но мисля, че по-ефективното 3-стъпково или 2-стъпково действие ще е по-добре за нас, със сигурност. Изключително приятно усещане, много хидратирано. Бих предположила, че ще бъде доста добре под грим. Ако нещо работи за вас просто и ефективно, не го сменяйте. Защо трябва да го смените?